Хора, ето ни в следващото видео на PewDiePie Tubert Simulator. Ще видите докъде съм стигнал. Ако заради по-бързо играта. Аз съм българ, слепото ми е никнейм, който иска да му добавя. HD. Имаме пратка, яка картинка. Само 5 музика. Нищо много, яко. Дигнахме неща. Няма някакви други. Видеото е готово. Ето, добавих този човек, който писа в коментарите, Милен 301. Мазачетам. Да ги използвам. Дайте идея какво да си купувам. Имам вече камера и възглавница. Купих си ето тази картинка. Всякакво разместване да направя. Така. Така. Що съм? Нещо така. Не, грицклина. Така. Още нещо дали ще може. Тези не. 5 левел съм вече, апгрейднати са ми нещата. Най-голямото ми видео стигна 1164 гледания. Имам 8 банкноти. Трябва ми още 2, за да мога да се увелича стаята да е по-голяма. И знам на къде ще се увелича на тази страна. Казвате идеи какво да си купя. Ей, тези неща. Не знам баш кое да си купя от тези неща. Мисля следващото да взема този телевизор и да го турим някъде. Обаче ще трябва да го обърнем. Някъде ще му измислим място. Ей, така е например. Ще бъде обаче в следващото видео. Това телевизор е да се взема или едно дръвче. Искам да се взема нещо за растения. Дайте лайк, ако искате още такива поредици, пишете никнеймовете си долу в коментарите и ще ви добавям. И вие мене българ слепото HD съм се написал в играта. Где да го турим този ръса? Като го увелича ще видим. Нека да разглеждаме стаи. Ако ти заради, вижте каква хубава стая, подредена. Слайм, който е пиян. Някаква мачка има също. Хакер. Кот си велик. Така. Не ми хареса толкова много. Оня предишните, които бяха доста по-хубави. Клипа ще бъде най-много 10 минути. Ако не ми омръзне, харесвам стаята, яка шапка, телевизорче, прожектори, грин скрин. Това има доста хора, майки, които са ми пращали подаръци. Пращате ми подаръци и аз на вас ще пращам. Все едно на някой басейн. Какво ще правите?
Някой обаче кода му не ми хареса изобщо. Няма да го харесам. Не ми хареса това. Аде. Тук чекам не се сложил още килимът, не го е продължил, защото само на едно място да седите е грозно. Още какво още? Трябва да се добави някои неща, които няма. Осветление, например. Става. Добре, не е зале. Някакви такива неща, микрофон, буквалки не ми харесва толкова много. Ще видим още някакво такива. Това изобщо не ми харесва. Военното зайче. Това става. Това ще бъде... Това вече ще е последното. Ще го разгледаме сега. Кое е? Антойнек 68. Яка стая. Кефма. Слойма. Котката. Войното. Двете котките. Топката. Она тъпто нещо. 3 котки има това. И бага мъчката. Това ще бъде това. Сега да видим на Мелен 301 стаята. Вижте каква е. Хубаво пица. Това как беше? Забрахме името. Яки маски, китара, маски. Книги. Това добре се е получило обаче. Това доста добре се е получило. Яко. 10 от 10. Плочи. Green screen. Имаш пиене. Бата светлина. Къщата ти е 10 от 10. Хубава, яка. По-добре от моята. Твоята е широка, а моята е една тесна бърлога. Още кое да гледам. Вижте, уайно на това. На бюрото. Аз къртим. Следващия епизод ще бъде утре, защото аз ще ги снимам на ден. Който иска да се абонира, благодаря, че го гледахте това видео. Не забравяйте да дадете палец нагоре и не забравяйте да напишете никнеймовете си в коментарите. Моят никнейм е Българслепото HD. И благодаря, че гледахте този клип. Бай!